май остаряваме бързо. Ще наската си го малко. Почне да паска. Какво да правя, писай? Едно подело. Ще кажеш ти във формата на изхода, защо така се случи. На 4 ночи само. Само внимателно, когато отвориш. Където има деца, винаги ръката ти да е. Аз нарочно да го изклати. Задръж го. Внимателно ще... Хвали го добре. Трябваше да дадеш на специалиста по отваряне, така ще направим. Браво! Това е силата на булката. Абе, силата на булката, бе. Не, на кавалера, злата. Как направо така да налеем и всеки ще взем чашка? Не. Алекс! Така, виж, кръсника и мама една се яви, бе. Това беше ми в кръвта. Ясно, че този човек само газирана вода е пил вкъщи. Не, водата разлясна. Само вина. Само вино. Много хубаво. Много хубаво коллекция. Болен съм на тема червено вино. А кои са вашите деца? Къде са? Това е деца. Две ли са или три? Браво, този човек. Имам три дъщери, затова имам 4 деца. От тази хубава майка? Да. Така. Браво, поздравявам ви от душа и сърце. Хора, които имат деца. Айде, днес може да е изключение, иначе не. Колко години се жени? 19. И най-после ще реши да го хванеш здраво. Трябва да си документи за децата. На колко години се ожени? На 21. На булката? Тя беше малка, 17 училище. Това е силният му се ориентира правилно. Ти на колко си ми сестра? 17. Още не си се ожени? Не. Да, тя ще завърши. В момента е записана за инспектор банкер, тъй че още 8 години казва. Значи ще завърши тренира. Само да се продължи семейната няма. Здраве, да ни съветвате добре. Да се жени здрави, вашите приятели, честито успеха. Да направим това да знае. Здраве на вас. Скоро Да има... здрави, Алекс! Здраве, уважаеми. С Леля на здраве. Леля на здраве. Кръстница на здраве. На здраве. На здраве. И двете момичета са твои. И да